Намираме се в кухнята на Сила.bg и по повод Световния ден на палачинките ще ви представим една изключително лесна и семпла рецепта за протеинови палачинки. Това са всичките продукти, от които имате нужда и няма да ви отнеме повече от 10 минути, за да приготвите мечтаната закуска. Първо време, разбира се, включваме котлона на най-високата степен. Всичко ни е предварително измерено, за да не ви занимаваме как точно мерим с везната. 200, около 200 грама овес. Така. Шест белтъка, ще сложим 2 жълтъка в тази смес. Около 150 мл. Прясно мляко, вече в зависимост от вашия хранителен режим, преценявате каква да е маслеността, ние използваме 3%. И разбира се, доза протеин. Спрял съм се на 100% whey протеин на Cytec с вкус млечен шоколад. Другия протеин, който мислихме да използваме, е на Everbeat шоколад и мета, но той е за следващата партида. Слагаме 2 дози протеин, защото палачинките ще станат, така като гледам, около 10-12 броя. Така, котлонът е загрял. Слагаме се малко зехтин с идеята да не залепнат. Общо взето ни отне точно 10 минути, за да приготвим тези палачинки, които са прекрасни за закуска или за задобено похапване. Аз лично като финален штрих бих добавил и лешников тахан с добавен шоколадов протеин. В нашия сайт има изключително много ядкови масла и тахани, които може да прибавите към вашите палачинки, за да бъдат те прекрасни и перфектни, както смятате вие. Това е от нас.